Здравейте. Реших да си заснема болния ден, защото това е... Защото буквално да съм болен се случва всяка синя луна. Ако последно се разболях 2023. Преди малко си измерих температурата и беше 36,7. 6,7. Главният проблем е, че ме боли самото гърло, смисъл самата... Не знам, самата уста леко ми пари или лигавица, I don't know. И носа ми е страшно запушен. Вие не знаете сутринта, в 3 сутринта се събудих. Или не можах да заспя до 3 сутринта, защото дясната или лявата ми ноза не бях сигурен. Аз буквално не... Имах чувство, че беше така с цимент запушена. Аз седя така. Съпробвам, правя така. Бъркам всичко, се опитам нещо да стане, нищо не стане, нищо не излиза, не знам какво се случва. И още ме е запушено. И ме боли главата. Имам чувство, че имам нещо като треска, ама не съм сигурен. И седя в леглото, че са при мен 11 нещо. Гледам YouTube. Но скоро трябва да разходи Марчи. Арчи. Ти как се чувстваш? Окей. Така, звънах на мама и казах, че не се чувствам добре и че съм пред смърт и такива неща. И че ме боли, че много ми запуши носа, гърлото ми е някакъв си носи такива кости. Не знам. И тя ми каза, докато се пребере, защото следваше да направи някаква инхалация с вода и сол, каза ми в тигана или касерола. Да сложа, обаче трябва да е загрят самия котлон, да сложа няколко лъжици захар и тъкмо като почва да пуши, нали, да отделя пушък, там да става карамел, да го вдишвам, защото явно ще направи нещо, не знам. И нали, след това да сложа вода, защото не стане май като чай нещо такова и верно да. Сега ще покажа как става нещо малко. Иде сладко... Не знам, чудо. Не сме. 5 лъжички. Yay! Happening! It's happening! Дишвам. О, не. Мамо! О! Това е ужасно. О! Оле! What the fuck? Мартиничката ми. No. That's not happening for me. It's not doing it. Okay. Нека просто направя закуска. Винаги първо се слага закуската. Нека го кажем. Нека го запомним този закон. Това има какао просто. Аз мразя да си оставям закуската да се накисне сякаш. Това го прави брато и това е най-гнусно нещо на света. Ужасно. Yes. Излязах да разходя Арчи и си нося фервекса в чашка. Времето е точно като уния валежи, дето например си пускаш. Човек как ходи, например, в Нидерландия и просто върви така снима улицата и просто валеш и някакво Да, няколко пъти шежа ми изле и той, защото е така ма дърпа. И да, окей, аз валях. И... да, просто ще пусна малко кадри на
Тук преди имаше дърво. Го махнаха. Вижте, тази е синя. Това е старата ни площадка. Тя още съществувате я. Но просто е изоставена. Какво се случва тук? Това е тази... Да, изоставена е, малко разрушена, графити, сексове, мексове. Езото и построиха долу нови. It's a rainy day. Hallelujah, it's a rainy day. Как че не мокри ли са? Не мокри ли са? Ще колко е красивичко, като йогурти. И там е един дядо. Не, няма го къде. Ще да си имам дядото, късно влежа. Yes. Смятам да се прибирам аз вече. Стига го яди! Bitch, focus. Окей, опа. Вижте. Чакай. Бъде как са? Да. I've been going stay side, kissing my sweetie boy over FaceTime from you. Opening books, that's my books. Got you in bills for a minute. Yeah, I'm the girl, I've been there. Вижте, това е картина, която мама един път нарисува, като при няколко години, като ходи на рисуване с вино. Isn't it cool? Дай му долар! Мен, честно казано, разбирам и двете страни на Чапо Орбан. Разбирам, че нали, ти като си певец, като си известен човек, пак имаш право на пространство и нали, ти си човек на първо място и нали, пак хората аз да има някакво съображение с тебе. Сега, например, да, особено ако, например, някакъв човек, който иска да й продава подписа там. Да, това е тъпо, нали, така да се навират. И, например, ако си излязла на вечера, просто е така и те видят, нали, не си ходила на някакво интервю или някакво събитие, ако си излязла просто на вечера и така те хванат тия там репортери и хора, да, това е тъпо. Аз не бих снимал цяло видео да ги засраме сякаш, просто бих им казал не и това е. Защото времето, за което отне да запиша видеото, ще и отнеме да подпише на хората, че глупости. А от другата страна, някак си няма как, нали, в смисъл, аз лично, като ставам известен певец такива неща, аз бих седнал 2 часа да си говоря, да си пиша там, да подписвам на хората всички тия неща, да не мръмя на моите фенове, защото все пак заради тях аз съм известен, съм богат, мога да си пускам песните, да са слушани, да пускам албуми, да ме водят, да ходя на някакви интервюта и такива мед, гали, глупости. Така че все пак феновете са важните. Но да, просто... Тя си е малко по-така грубичка, тя е по-така edgy. И аз викам, тя защото е тинейджърка, някаква малка. Каква е тинейджърка? Жената на 28. Girl, I thought you were 18. No. И... Да. Какво друго да кажа? Просто цялото ми тяло отпаднало и не искам да правя нищо. Бих искал да гледам YouTube. Само така е много любима ютубърка. Ема Чемберлен завинаги ще ме в сърцето. Но тя каката не иска да пуска. В смисъл, тя пуска на Синя луна. Така че не знам. Много ми е непредсказуема. Българската ми любима ютубърка, разбира се, Изабел. Но иначе, ако махнем Ема Чемберлен настрани, имам една друга любима ютубърка, която се казва пак Ема. И се казва Ема Нелсън. Тя е австралийка. И си снима живота и хаотична жена.
Вижте. What happened? Не знам, аз мразя такива. Аз просто всички мои приятели знаят, че мразя клепарки, но все пак бих помогнал да се оправи. Girl, get up. Okay. Oh, maybe she's broken. That's sad. Това е много тъжно, честно казвам. Чуя дали просто да убия да и прекачам мъките или да оставя просто. Вие дали ще се справя сама с нещо или... Ема Нелсън е много яка, много забавна. Тя е 20 годишна кака, която... Буквално ви балансирам на кръка на надеждащия се стол. Туку. Друго... Просто такъв леко парещ усещане в устата, леко. Парени миризма по интимната област. Краката ми са чорапите са ми мокри. Черни чорапки. Стата ми е мръсна, но съм отворил прозореца да се проветрява и шторите съм ги пуснал в светлина. Аз сега съм хола. Искам само да кажа, че новия албум на Рей е Fire! Уникален! Сега съм читал албума на годината, даже без да който и да пуска този албум и даже може би Ariana Grande ако пусне албум. Който всички казват, че вече е възможно и тя май също го казва, че е възможно и нали там някакви осмици броят, защото нали AG8, нали Ariana Grande 8 албуми, такива неща, така че I don't know. Малко е странно да пуска, ама I don't know. И да, новия албум на Рей е Fire, защото просто е толкова яка, тя е просто насочена към обществото, към правата на хората, към надеждата. Това е, има много голяма мисъл за албума, което това е супер. И просто е уникален, 17 песни и последната песен е как просто благодари на всички хора, които си помогнали за албума, някакво 90-100 човека. И там с класическа музика е целият албум. Просто обожавам албуми с класическа музика. Той тя го е записала с лондонския симфоничен оркестър, така че да, офим бубка. Влиза ли се? Пак видеото ще някакво с най-възможното ниско качество. Нищо. Ами, чуя се ли сме правя кафе? Ще видите, ще изтъм, ако съм правя нещо. Ами това забравих изобщо, че снимам влог. Да, края на деня е сега някъде 11 вечерта. Ще завършам влога. Да, имам температура 36,7, пак се измерих. Не знам дали казах в началото на влога, че тогава се измерих, пак беше 36,7. Което ми каза, че до някъде, то не е високо, нали, някакво вау, но започва нещо да става, защото нормална температура е била 36, 34 нещо, така че не знам. Утре няма сме на училище и вторника да не отида. Вторника мисля да отида само за живопис, защото иначе ще изпусна много, защото аз без не мога да взема рисунка, защото първо, че има заповед, която ми дава да вземем. Второ, рисунката е 60 на 80 см, защото аз някъде да нося какво да направя. Утре ще отида все пак до докторката, за да си взема бележка. И да. И разбрах, че бележките се плащат. Why? Мами каза, че преди било някакво 3-4 лева. Сега колко ще? Преди е било... No.
Друго нещо, като цяло след последния кадър, аз не знам точно какво снимах, май снимах как ям сандвича. След това просто буквално спах. И седях в леглото и гледах TikTok. И си организирах малко телефона и такива глупости. Сега смятам да обработя това видео или да нарисувам някакъв рисунок. Нарисувам и се Ариана Гранде, въпреки че вече съм рисувал, така че ми да нарисувам нещо. Мисля да нарисувам Ема Чембърлен, или поне да почна. Въпреки че имам задача, която трябва да рисувам, но не ми се рисува. Тя рисувам с човек, който харесвам, като Ема Чембърлен. Да, това е също. Рисувал съм Изабела, рисувал съм Ариана Гранде, това са хора, които харесвам много. И ми пратно да ги рисувам, а някакво не ми пратно да рисувам някакъв човек, който ми даде някаква книга. So, bitch, wait. Има две много хубави песни, които ги препоръчвам да ги слушате на един същи артиста. I love it, I love it, I love it. И The Sick, обаче забравих как се казва самата артистка, май Бела нещо си. I don't know. It's really good, they're really good. И се чуя дали да почна да снимам някакви като седмични влогове, просто да снимам някакво 10 минути от деня, въпреки че това ще е малко трудно, защото I don't know. 10 минути, който ще вкарам, въпреки като замисля, че аз нямам нищо интересно в деня. И говоря, или да снимам училищен влог. That would be interesting, maybe. Но да, мисля да завържа тук този междинен влог. I don't know. А защо гледам тук? Камерата е тук. Yeah, that's for me from today, from my sick vlog. Цяло, изобщо, ако гледате някакви други влогове, дето хората са болни, моето най-вероятно ще предположите просто някакво... Докато аз не бях болен, бях малко под тръска. Окей, да, това ме за игра, да спирам. И пожелая приятна вечер, приятен ден, приятна седмица. Не се разболявайте. Бай! I've been touring stateside, kissing my Swedish boy over FaceTime. Who knew? Opening up, open me a headline. Boots, that's my ego boots. Sketch you a blues for a minute. Yeah, I'm that boy, I've been there. Ha, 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 ha. Oh, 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 oh.